Обмислили ли сте да почивате някъде това лято или вече почивахте? Първо почивах, да. Обаче с тия пари, които получаваш човек, надали ще може отиде да почива. Ниската пенсия изобщо не стига ли? Пенсия, не само пенсия, а и заплати, и други неща, увеличение на цените на ток, на храни, на други неща. Това не е живот в България. А имате ли някаква любима дестинация за почивка? Било то със семейството или с внуците? Имам любима, поне съм бивш оператор и съм почивал много пъти на почивната станция на телевизията. Съм почивал много пъти и там ми харесва. Но в момента средствата нула. Мислите ли, че безработицата и пенсиите налагат това лишение на народа от почивка? Мисля нещо друго. Ако има малко по-добър министър-председател, по-добро правителство, няма да стигнем до това нещо. Ето, в Румъния, знаете какво се случва? Крадеш от затвора. Хората там много повече получават. Ако погледнем и гърците, знаете гърците, Гърция знаете. Един пенсионер получава наши 10 000 лева. Около 10 000. Защото аз съм ходил в Гърция, в Атия, не, навсегъде съм бил. И знам гръцки, и говоря гръцки, и съм говорил с хората. Значи, един грък там не може да се изхрани. Но той идва в България. Купува за сметка на нас. А коя е причината според вас, младите хора, да избираме чужбина за реализация? Точно това е младе, за избиране. Защото младите хора гладуват. Младите хора са принудени или да простотерят, или да крадат, или да бият хората и да убиват. Това е единственият начин, който трябва да е. Това е те. Правителството трябва да си, или да си подаде оставка, или да направи завой и да помогне на хората. Ако направим сметка, нали, и вкараме евро парите, ние ще взимаме някакви си дребни стотинки. Това не е заплата, не е пенсия. Защо хората ходят, бъркат по кофите? Точно това. Какво ще ядат? Хората предпочитат да бъркат, да си вземат нещо, там има фърлени храна и така нататък. Защо храни, които, нали, от маловете, нали, където продават хранителни стоки, защо се изхвърля? А защо не се направи, нали, тръпехме в България, имаше такова пункт за взимане на храна и да се раздава на бедните. Къде е този пункт? Няма го. А мислите ли, че нашата държава би могла да се оправи по някакъв начин? Може, нали, преди ви споменах. Нашата държава може да се оправи при положение правителството да направи завой. И да даде ход етия младежи да могат да работят, да изкарат парички. Говорим за Тодор Живков. Но има една българска поговорка. Тодор Живков крадеше, народа ядеше. Сега е обратно. Казват, Бойко Борисов пътува, народа гладува. Така е. Благодаря ви много за интервюто.